Запознавам ви с Вики. Виктория, не ми къси повърли. Абе, тук малко. Това е баба ми. Баба, сериозно ли? Чакам баба да спре да реже дървото и ще почне да снима видео. Добре, това беше знак. 2020 година е най-после и не знам дали сте забелязали, но през последния месец не бях много активна, тъй като снимах около 6 или 7 видеа и стрих всяко едно от тях. Не ми харесва това, което правя. И си казах, че искам тази година да започна на чисто, да започна наново, да снимам неща, които наистина ми харесват, неща, които ще могат да бъдат полезни както за мен, така и за вас. Така че започвам годината с 20 неща, които да промените през следващите 12 месеца. Наясна съм, че промените, които се изискват, са много по-големи от нас самите и повечето неща са дори извън нашия контрол. Страни като Китай, Америка и Индия могат да направят много повече, отколкото ние самите можем. Но ако всеки от нас положи минимални усилия да промени ежедневните си навици, вярвам, че може да направим някаква промяна, било то и минимална. Така че без много да се бавя, както винаги правя, смятам да започна с първата идея, която имам за вас. И това е да загасите лампите и изобщо техниката си, когато не я използвате. Много често цъкаме лампа в коридора, не сме повече там, обаче тя продължава да бъде цъкната. Или включваме телефона се да се зарежда цяла вечер и го оставаме на зарядното, след като той е бил зареден. Няма нужда да правим всичко това. И въпреки, че енергията, която тези устройства или лампите консумират, не е много голяма, ако всеки един от нас започне да обръща повече внимание, може да направим някаква промяна. Следващият съвет, който имам за вас, е да инвестирате в шише за многократна употреба. Вместо всеки път да си купувате бутилки за вода навън, може просто да се носите едно шише. Шишето, което аз имам, е на Ланконик. Един път инвестирате в такова шише и после с години няма да ви се налага да купувате пластмасови бутилки, ако се го носите постоянно с вас, така че наистина инвестицията в случая се заслужава. Следващото нещо, което мога да ви посъветвам, е да не изхвърляте неща, които могат да бъдат използвани. Ако вече не носите стари дрехи, можете да ги подарите на приятели или да ги дарите на някоя фондация. Ако дрехите са много захабени, може да ги използвате като парцели, както аз правя. Опитвайте се да хвърляте възможно най-малко и да използвате всичко до край, така че наистина да има полза от нещата, които имате. Друг съвет, който имам за вас, е да използвате останалите листи хартия. Още от съвсем малка, просто съм свикнала да използвам всичко, което имам и да не хапя нещата, с които разполагам просто така. Така че заделях останалите листи хартия в папка, която се носих в училище и по време на тестове или когато ми се налага да използвам някакъв лист хартия. Не късах от новите си тетрадки, а раздавах на целия ми клас листи от хартията, която бях събрала вкъщи, или пък използвах тези листи, когато исках да се рисувам, или просто да записвам някакви неща. Така че, ако имате стари тетрадки, които са недоизписани, може да скъсате тези листи, да ги сложите в папка и да ги използвате, както и да дадете на другите шанс да ги използват. Следващото нещо, което бих ви посъветвала, е да пазарувате от магазини втора употреба. За мен това отдавна не е нещо срамно и не виждам защо хората толкова се притесняват да го правят. Нещата, които съм откривала в магазини за втора употреба, понякога са наистина невероятни. Така че не се срамувайте да влезете в такива магазини. Дайте шанс на неща, които вече са били носени. Просто пазарувайте в магазини втора употреба. Когато можете, вземете публичния транспорт, вървете пеша, карайте колело, избягвайте да се возите в кола. Когато можете, пак казвам, понякога е неизбежно. Засадете дърво. Следващият ми съвет, който ще ви дам, е може би доста труден за повечето от нас. Но купувайте само това, от което имате нужда. Живеем във време, в което всички сме се превърнали в свръхконсуматори, купуваме неща, от които нямаме нужда, пазаруваме в свръхколичество и схвърляме в пъти повече, отколкото би трябвало един средностатистически човек да изхвърля, тъй като пазара постоянно ни предлага нови неща, ние постоянно имаме чувството, че трябва да наваксаме и да изкупуваме най-новата техника, най-новите продукти, да се запасяваме с храна. Така че следващия път, когато си купувате нещо, запитайте се дали наистина имате нужда от това нещо или просто искате да задоволите някакво моментно желание. Следващото нещо, което ще ви предложа, е да инвестирате в самобръсначка за многократна употреба. Това нещо, което държа в ръцете ми, е едно от най-красивите неща, сигурно, които притежавам. Просто начинът, по който се усеща самата изработка на самобръсначката, невероятна е. Марката се казва Honestly и ще оставя линк долу в описанието. Видеото не е спонсорирано. Наистина съм изключително доволна от тази самобръсначка и е нещо, което ще мога да ползвам години, години, години наред. Така че инвестирайте в уреди за многократна употреба. Може да не е само самобръсначка, но това е нещо, за което се сещам. Следващото нещо в
Този ред на мисли е бамбукова четка за зъби. Пластмасовите четки за зъби са изработени от няколко вида пластмаса, които не се разграждат, така че може да инвестирате в бамбукова четка за зъби, която всъщност не е много по-скъпа. На мен ми върши чудесна работа. Знам, че някои хора не могат да ползват такива, но аз съм много доволна. Снабдете се с филтрираща канеса вода. Може да купувате бутилки с минерална вода за вкъщи. Може просто да инвестирате в една кана за вода и да пълните с чешмена вода, че ще е филтрираща. Може да пиете нормално питейната вода, без да се притеснявате за опасните неща, които може да намерите в чешмената вода. Примерно. Избирайте местни продукти и подкрепяйте местни брандове. За мен е много важно да инвестирате и да подкрепяте продукти и производители, които работят в България, ако живеете в България. Така че правете го. Следващото нещо не го казвам, защото съм веган и защото аз съм избрала да не ям месо. Просто има вече предостатъчна информация защо месото върти на защо всъщност производството на месото върти на планетата ни. Така че се опитайте поне веднъж или два пъти в седмицата да не ядете месо. Може да не ви се струва като голяма промяна, но повярвайте ми, ще има огромно влияние върху цялата планета. Наистина, който се интересува повече, долу ще сложа документални филми, източници на информация и малко четива за размисъл, нещо, което може би ще ви накара да промените хранителните си навици. Кажете край на нейлоновите трубички. Това е нещо, което замърсява, нещо, което трудно се разгражда, нещо, от което наистина нямаме нужда. Вместо това може да инвестирате в такива за многократна употреба. През ноември месец, не всъщност беше лятото, през август месец направих мои платнени трубички, само че не знаех как да продавам. Затова сега направих Instagram страница. Като съм решила да даря 10% от приходите на благотворителна кампания от платформата BG. В описанието под видеото ще оставя линк към Instagram страничката, както и повече информация за платформата. Не е нужно да поръчвате от моите трубички, може просто да използвате някои, които вече имате. Но за мен по-важна е промяната. Отказвайте да получавате сламка, когато пиете нещо, или просто носете ваша многократна такава. Аз имам както бамбукова, така и метална. И съм еднакво доволна и от двете. Така че не е много трудно, не взема много място. Купете си една, сложете си някъде в чантата и повярвайте ми, живота ви ще се улесни. Носете си кутия за храна. Няма да се представя колко много пари, време и усилия ще спестите. Приготвяйте се нещо за обяд от вкъщи. Може да е сандвич, може да е тако, може да е паста, може да е салата, каквото искате. Сложете кутията си за храна в раницата или в някоя чанта. Първо ще спестите много пари. Второ, няма да се налагат да давате пари за пакетирана храна. И просто ще си улесните живота. Така че носете си кутия за храна. Почиствайте! И не само в дни като да почистим България за един ден или не само когато ви предизвикват, въпреки че смятам това предизвикателство за невероятно, просто почиствайте когато можете. Видите ли буклук на улицата, нищо, че не е ваш, вдигнете го и го изхвърлете. Все пак това е нашия дом на всеки един от нас, така че няма нищо странно в това да дигнете нечи буклук и да го хвърлите. Напротив, видя ли буклук, независимо дали е мой или не, взимам го и го хвърлям. Когато, разбира се, мога, понякога бързам и не мога, но схванахте идеята. Компостирайте. В момента съм в къщата ни, която е извън Бургас, имаме двор. Тук компостирането става много по-лесно, много често просто хвърлям нещата в двор и ги оставам на природата. Естествено, натурални отпадъци, но ако се намерите компостер, може да компостирате и в градска среда и ще се спестите толкова много усилия. И е толкова приятно да компостирате и просто да не се занимавате с хвърлянето на буклука на естествени отпадъци, тъй като първо, много бързо буклука започва да мирише неприятно. Второ, досадно да хвърля. Поне аз ям изключително много плодове и зеленчуци и на мен ми се пълнят торбите за буклук догоре постоянно. И ми е много по-приятно да ги хвърля някъде и да ги върна обратно към природата, отколкото да занимавам в цялото това изхвърляне на буклука и после те да се разграждат неестествено или не знам как се разграждат всъщност, но компостирайте. И последното нещо, което ще ви посъветвам в това видео е да говорите открито за това на близките си, на приятелите си, на другите хора. Не трябва да се срамуваме да говорим за това колко е важно да опазваме природата, за това колко е важно да правим промени в начина си на живот, за това колко е важно да се борим за това да запазим дома си чист, здрав, добро състояние. Не се притеснявайте да говорите за това и да информирате хората около вас. Ако всеки накара дори един човек да се замисли, повярвайте ми, промяна ще има и то голяма. Така че говорете за това.
И сега, в края на видеото, много ми се иска да подаря на един от вас. Би ми се искало да подаря на всеки един от вас, но ми се иска да подаря на един от вас пакет, в който ще има бутилка на Ланконик. Благодаря на Надя Петрова за това, че откликна на молбата ми и изпрати както на мен, така и на един от вас шиженце, което ще може да се ползвате. Реших да ви подаря също така четка за зъби от бамбук, многократна слабка за употреба, както и сет от виличка, нощ и лъжица за отново за многократна употреба от бамбук, плюс няколко малки изненадки, които ще откриете вътре. Така че условията са лесни. Трябва само да харесате видеото, да ме последвате в YouTube и в коментарите да напишете кое е нещо, което бихте искали да промените в вашите навици през 2020 година. Вики, кажа чао! Nope. Но ако всеки от нас положи минимални усилия да промени ежедневните си навици, бабо! Но ако всеки от нас... Ау, ау, да не е професионално. Не.